И здравейте хора, днес ще играем... Какво ще играем? Brawl Stars с Таню Генов. С Таню. Генов. Моя братовчет. Виждали сте го и в друг клип, който беше преди малко. Влизай в Brawl Stars. Влезнал съм преди тебе, брат. Добре. Така. Добре. Вече те инвайт на фейс Ма, хубаво, добре. Да, има Амбър. Ари бе! Брат, ари да играем, бе! Брат, след малко си лезна теб! Само се филмираш! Маля, ари! Добре, чай само ще ме Добре, да. Между другото хора, днес... Да си жива и здрава. И така, днес братовчетка ми спадна 2 пъти минути. Братовчетка ми? Аз съм от тебе. Абе, не ти бе, кака бе. Братовчетка ми спечели пени 2 пъти днес. Ми спечели и на мен 2. Брат, как ти звъните, майна? Много си търсим. Така хора, продължаваме. Просто моя братовчет, майка му звънна. И да. Аз ще играя с Байран. Братче, не ще ми чум. Добре, защо се не гавиш, бе, майна? Айде, не, нокаут. Не, Как ти като ти най-вайтни? Да. Това не е като Fortnite. Sign here with your life. Ето е във Fortnite, като те инвайт на аз, не си ти парти лидер. Бах, ти не е играл в Fortnite от 3 дена и забравих си. Така исках да ви кажа, че братовчетка ми паднаха ми се 2 митика, тя отвори единия, първо ми се падна пан, да. Тия са много слаби, направо ги пръскаме. Снимам клип! Майко, тази бомба ми бе, ето аз те снимам. На едно се всички. Браво, бе. Дай на малката на 84. Браво. Браво, ма. Yes, well. Some snake oil extract. Ето е, аз така. Браво. Чай да го снимам. Не, аз съм не мога. Бет. Браво. Давай, Таня. Ай! Давай. Ай, той не. Браво, бе! Дай плей аген. Дай да правим много. Тя е дала. Обаче и тия това пъти на Камбър. Това да е. Байран. Да, тя направо. Ми дава да ям мед. Аз не обичам мед. Ти не можеш зелено. Ева. Той тук до мен да може да купим.
Ела тук! Бати, курвата! Ела тук! Да, само аз ще имам, докато не умра. Аз ги направих. На мен не го уби. Браво, ама. Другите два. Try some snake oil extract. Да ми влезе. Внимай на ета! Кой ми прави член бе, ма да го тура на майките да го тура? Гледай, тя ступи ладно. Аз ти казвам, стой до мен. Казвам ти, стой до мен. Не, майна, казвам ти, стой до мен, да може да те хилвам. Повече теб няма да играе, бе. Казвам ти, стой до мен, да мога да хилвам, а ти... Potential satisfaction guaranteed. Super rare. Тихо! Ама не бях това, Сайлан! Potential satisfaction guaranteed. Ай, ранкед. Try some snake oil extract. Ранкед. Браво, добре. Добре. Трябва да му гледам другия гаджет. Абе, добре, да, отива на вратата да му сколтливе, Yellow, woo! Да, на майк да не се прави много набор. Добре. Wow, hardcore. Пращам я. Добре, защо ли ставате за нищо и двамата? О, не, сега ще отиве! Защо няма? Бързо, че той идва към вас. Ари. Прави скот. Ай, скот. Гаджета избяга. Стой. Трябваше да се създавам, като отивам към вече. Ма ти си много тъп. Не ставаш за нищо. Ти не знаеш, брат, не ставаш за нищо. На нито един мап заради теб не мога да убием някой. Ти си виновен, че ако почна да играя за нас, който съм добър. Дай реди, ни са легави. Не, няма да играем. Дай реди. Ранки ще играем. Да, играем Джемград ми се падна и аз съм с Байрон. Таня, брат, стига бе, майна! Бах ти пича, майна. Леон е на едно. Браво, бе, браво, бе, аз таки. Елате ми на старта! Браво, Таня. Sign here with your life. Enjoy your treat.
satisfaction guaranteed. That was a big mistake. Бати, колта, майна! Колта има аймбот. Potential satisfaction guaranteed. Айде, убий ги! Бързо, моля те! Enjoy your treat. Бързо, къде е? Майна! Къде е? Брат, не мога да намериш един шибаняк, бе! Аре, пица, бе! Браво! Да! Аз няма да слизам. Майна, ти не се справя! Много слабо е! Не, брат, ти си зад него и не... Ама аз освен го на това, ти видях и скучила. Братари! Майна! Пица, бе! Иване, брат, не се спираш, майна. Ето, видя ли, като съм марах от теб, колко съм добър. Како, чакай! Давай на късмет, Гибио! Арбе, гледай го, не, това е най-слабият човек в историята на Касперия. Де го знам, някакъв тилен. Добре, убий го. Вау, видя ли ще са малко теб, какво стана? What? Окей. Айде да играем пак. Не, играй си. Добре. Айде, бе, влизай да играем. Ама не съм тук. Айде, влизай да играем. Ти записаш. Да, знам. Айде, влизай да играем. Не съм тук. Не, добре, ще не искаш. Аз не съм на стола. Вижте хора как се го преди. Не, абе, брат, аре, идвай да играем заедно, е. Но съм слабо, заради не ми губиш. Принцип не е лъжа. Заради теб само губя, майна. Викам ти, стой до мен, за да те хилвам ти. Къде отиваш? Еми, добре. Снимам и си чуваш. Хора, не се абонирайте, да знаете, не се абонирайте. Последвайте ги. Ако ви искам, дайте ми. На кой, на брат? Не, на кой. Let's do this. Казваш го ти, който искаш гифт от YouTube. Ма снимам, бе, вие кой не разбрахте, Time to seal the deal. Ти си лутия. Не. Да. Айде, умирай, ботка, Ела тук е майна на едно си интригаш, мазата интригва. Оле. Yes, бе, най-добрия. Какво трябва да правим? Защо да правим банка? Potential satisfaction И guaranteed. чао хора, това беше от нас. Пътеките.